Здравейте, аз съм Мария Венкова, ученичка от 5 А клас, средно училище Паисий Хилендарски, Пловдив. Ще ви представя геймплея на Level 1 на проект номер 39 "Построй своя робот", направен специално за Националната олимпиада по информационни технологии в България 2026 година. Когато натиснеш старт бутона, имаш лоудинг скрин и ето тук имаш опцията да си изключиш звука. Да, сега искаме да изберем един от трите робота. Примерно да изберем втория. Казахме, имаме 1000 коина, които сме взели абсолютно за нас. Избираме си един робот, различен от стандартния, примерно този, и продължаваме да играем с него. Ниво 1. Тук е обяснено как се играе, предполагам, нали? Да, трябва да доставиш 50 айтема до Това са кутийки, вещи. Имаме една транспортна линия, която трябва да захраним с някакви кутии, които трябва да донесем до нея, съответно. Имаме проект за кутиите. Какво виждаме тук? Как управляваш робота? Разкажи. Управляваш робота чрез стрелките от клавиатурата или ако играеш от телефона си или от таблет, можеш да се движиш с този джойстик. Да, този джойстик пасва добре, когато сте от таблет или телефон. Давайте сега тук. Какво имаме? Като имаме препятствие, ние имаме нужда от сензор за машинно зрение, нали? Да. Може да си го купим само ако бутона не докосва това тъмната част. Да, т.е. трябва да изчакаме, може да зареждаме през това време на зарядната станция. Зарядните станции се показват и скриват, както виждам. Да, тук в User Interface можеш да видиш колко вещи си донесъл, колко време имаш и какъв ти е бюджета. Тук отстрани също можеш да видиш кои неща си купил. В случая сега само сме купили машинно зрение. Добре, купили сме и робот, там сме похарчили 200 коина вече. Да. В началото, така. Тук какво виждаме? Тук виждаме каква батерия е. Колко ни остава още заряд батерията, не така? Да, тук може да си купим по-бързо. Тоест ти си разработила 3 шопа, които може да купиш един път батерия. Така, за да се увеличиш рейнджа. Един път батерия мога да купа, друг път мога да купа Gearbox Drive. Различно задвижване и тук са ти сензорите. Да. Съответно, виждам тук различни полета. Предполагам, че червеното е лава, пък синьото е вода, нали? Да. Така, ще ми трябва двата сензора, евентуално. Какво се случва, когато закупя сензорите? Първо, какво се получава тук? Когато се купа сензорите, тук ти се показва. Имам User Interface. Отгоре, където виждам какво съм закупил практически. Нали? Съответно, тук още виждам време, бюджет и какво? Там брой, какво? Брой на вещите, които се доставя до транспортната линия. И тук, ако докосна лавата, имам предупреждение. Имаш предупреждение от сензора за температура. Да. Ако докоснеш водата, получаваш същото предупреждение. Окей, супер. Имаме тук имам също два случая за пускане на моста. Да. И тук има монети, които трябва да ги събера, за да си купа още неща. Окей, ти колекционираш всичко тук, събираш, отиваш на случая, минаваш по моста, съответно събираш монетките, оставяш всичко на транспортната линия и колекционираш. Добре, окей, актуализира се всичко. Да, достави още няколко неща да видим. Сега тук, примерно, като го докоснеш ето и да, 13. Окей. Всичко работи като цяло, няма бъгове. Направо седате и почвате да играете общо взето. Да, точно така.